Маските стават задължителни на открито от четвъртък до края на ноември. Днес нов рекорд на броя на заразаните с COVID-19. Все по-голям недостиг на медици. Президентът Румен Радев прекъсна посещението си в Естония. Имал ли е контакт с болен от COVID-19 и ще бъде ли поставен под карантина? Надзорният съвет на НОИ обсъжда бюджета за следващата година. Ще има ли пари за увеличение на пенсиите и детски за всяко семейство? Здравейте с новините в 18. Нов рекорд на заразени с COVID-19. У нас 1024 души. Областите, които се оцветяват в червено заради по-големия брой заразени, се увеличават. След София най-много заразени с коронавирус има в Пловдив, Бургас и Благоевград. Нареждат се също в негативната статистика от последните 24 часа. Направените PCR теста са 4400. Положителните са 23% от тях. Рекорд има и при заразените медици. Те са 71. На този фон продължават призивите на здравните власти за спазване на мерките. Дезинфекция, дистанция и носене на маски. Маските на открито стават задължителни. Това обяви преди малко здравният министър в Ловеч. Това е препоръчал и главният здравен държавен инспектор Ангел Кунчев. Целта е заразяването да спадне с 30%. Сега от Ловеч включваме нашия кореспондент Дарина Найденова. Дарина. Здравейте! Да, от четвъртък на открито, на закрито всички с маски. Категоричен за това е министърът професор Константин Ангелов. Решението е, освен това, включва и намаляване на карантината от 10 на 14 дни. Това ще бъде оформено с заповед утре, която ще влезе в сила от четвъртък. Целта е да се даде възможност на гражданите, които нямат предпазни средства, да си закупят такива. Освен това, на този етап няма да бъдат затварени дискотеки, нощни заведения, както и фитнес-центровете. Там ще се следи усилено за спазване на мерките за сигурност. В четвъртък ще стане ясно също дали училищата ще минат на дистанционно обучение. Това ще бъде обсъдено с министъра на образованието Красимир Ангелов. Ето защо се прави всичко това. Ще дадем един ден възможност на българските граждани да се снабдят с маски. Има вече достатъчно количество навсякъде. И считаме, че от четвъртък заповедта утре ще стане факт и маските на открито ще бъдат задължителни за всички. Пак искам да дебело да подчертая, че преследваме медицински цели. Нашата основна цел е да намалим броя на заразените български граждани, за да може по-малко от тях да постъпват в лечебни заведения. Маските ще бъдат задължителни до края на месец ноември, ако до тогава ситуацията остане същата, каквато я наблюдаваме в момента с тази тенденция. Както е известно, най-много заразени има в София. Дали за столицата ще се предприемат някакви по-специални мерки, зависи от решението на оперативния щаб в столицата и от кмета Йорданка Фандъкова, подчерта още здравния министър. Това беше днес тук. Дарина, благодаря ти. Както разбрахте от нейното включване, маските стават задължителни от четвъртък до края на ноември. Ще се дискутира дали ще се премине и на дистанционно обучение в училищата. Президентът Румен Радев прекъсна посещението си в Естония и в този час се завръща с делегацията си на летище София. През деня се появиха различни съобщения за това дали е имал контакт с болен от COVID-19. Първо от естонска страна съобщиха, че разполагат с данни, че държавният глава е имал контакт с COVID-заразен преди пристигането си в Естония. По-късно от президентската администрация отрекоха това. Деси Маркова сега е на летище София и ще ни каже повече за това. Ще бъде ли карантиниран президента? Имал ли е контакт с COVID-болен? Деси.
Здравейте! Първо да ви разкажа по хронология. Все още не можем да разберем дали самолета с държавния глава е кацнал. Тук влизаха естествено правителствени коли. Влезе и линейка от правителствена болница. Една единствена. После ще ви кажа защо. Това, което се случи днес, е изненадващо отпадна това посещение, защото, както написа във Фейсбука си естонският президент, за съжаление трябвало да бъде отменено, заради това, че се оказало вчера следобед, че българският държавен глава Румен Радев е имал контакт с човек положителен за COVID-19. Тя пише още, че са се погрижили за българската делегация да бъде изолирана в хотела, че той не е участвал вчера в вечерята на официалната вечеря. И това, което разбираме току-що, е, че президентът вече е кацнал. Може би ще видим кадри, докато аз ви разказвам останалото. В същото време от пресекретарията на държавния глава Румен Радев съобщиха, че той не, към този момент той не е бил контактен с болен от, с положителен резултат от COVID-19, че делегацията не е била карантинирана и че му е бил направен тест още веднага, когато е пристигнал, и той е бил отрицателен този тест. Това, което разбрахме обаче от здравния министър, е, че държавният глава е знаел, че е бил контактен на официално събитие в петък, на което е присъствал и министърът на отбраната, както и шефът на отбраната, на щаба на отбраната. Лицето, с което е дал положителен резултат, е уведомило за това. Това е новият шеф на военно-въздушните сили. Вижте какво каза още здравният министър по отношение на това дали президентът ще бъде под карантина. Мерките са еднакви за всички. Той ще кацне в България. В момента, в който кацне, той попада в обхвата на заповедта като контактно лице. Като такова лице той ще бъде поставен под карантина, ще му бъде предложено да му се направи PCR тест на летището и докато излязат резултатите от PCR теста, той ще бъде поставен под карантина. Така, както ви казах, министърът на отбраната Каракачанов и шефът на щаба на отбраната са се самоизолирали, правени им първи тест, очакват втори тест. Това е, което знаем до момента. Деси Маркова, благодаря ти за изчерпателната информация. Затягат се мерките в различните области на страната. Навсякъде, в Благоевградско, където новите заразени са 63-ма, има строг контрол и масови проверки за спазване на противоепидемичните мерки. В Гоце Делчев се въвежда вечерен час за учениците. Спазват ли хората в Благоевград тези мерки? Сега включваме Антония Сокалинск. Антония. Добър ден! След като от вчера в Благоевград забраниха сватбите, кръщенетата и големите тържества на закрито, днес и в Гоце Делчев кметът издаде заповед с редица ограничителни мерки. От утре младежите до 18 години няма да имат право да излизат навън от 21 часа вечерта до 6 часа сутринта без основателна причина. А основателна причина може да бъде посещението до личен лекар, до аптека или до хранителен магазин. В Банско пък е създадена специална група, която ще проверява всички търговски и туристически обекти. По-строг ще бъде контролът и в района на ски зоната. Още за ситуацията с COVID-епидемията в Благоевградска област вижте в репортажа. Седмици наред COVID отделенията в болницата в Гоце Делчев са препълнени, а медицинският персонал изнемогва. За да ограничи бързото разпространение на вируса, общинският кризисен щаб затяга мерките. От утре, освен вечерен час за учениците, за две седмици се забраняват и груповите празненства на закрито. В болницата се разкриват още 10 допълнителни легла. Студенти от медицинския колеж в Благоевград пък ще могат да карат стажовете си там или в другите болници в региона, за да помагат на медиците. Въпреки страховете, които имат относно коронавируса, младите хора смятат, че могат да бъдат полезни. Ако се налага, ако има нужда, ще поема риска и ще отида. Притеснявам се за всички. Вирус е притеснителен за всички, но не може да оставиме пациентите, нито пък семействата. Бих отишъл, да. Бих направил всичко възможно по силите, за да помогна с каквото мога. И в Банско затягат противоепидемичните мерки. Въвеждат по-строг контрол в заведенията. Пропускателен режим ще има и на Зеленчуковия пазар. Представители на полицията, РЗИ и общината ще проверяват всички търговски обекти, хотели и къщи за гости. Ще бъдем безкомпромисни. Ще се налагат санкции на тези, които не ги спазват.
Аз тук разчитам на отговорността на всеки един от моите съграждани. От здравната инспекция в Благоевград пък обявиха, че поради изчерпан лимит, утре няма да издават направления за безплатен PCR тест. Направления ще се дават отново в четвъртък, но само по 30 на ден, уточниха здравните власти. Добре, разбрахме всичко, Тони. Това ли е всичко от Благоевград? Отиваме към Пловдив. За пореден ден той е втори по заразени в страната. Само за последните 24 часа положителни на коронавирус са още 109 души, сред които директор на училище и петима лекари. За да се предотврати разпространението на заразата, в града вече действат засилени проверки за спазването на противоепидемичните мерки. Къде, кой и какво проверява и най-вече има ли нарушения? Повече по темата от Деница Турньова, която е на пряката ни линия. Деница. Здравей, Надя. Нарушения естествено има. За тях след минута. Според заповед на областния управител, в екипите за съвместните проверки влизат представители на РЗИ, на полицията, на инспекцията по труда и агенцията по храните. От рано сутринта те обикалят и следят дали се носят маски както в магазините, така и в градския транспорт. Има ли поставени дезинфектанти на обществените места и най-вече дали се спазва нужната дистанция между хората. От днес влезе и в сила заповедта на областния кризисен щаб, спрямо която не се допускат повече от 100 души клиенти в големите търговски обекти. И пред магазините отново се наредиха познатите ни от пролета опашки. А сега за нарушенията. Ето какво видяха нашите екипи, които също бяха с проверяващите. Още в първото заведение, в което влязоха инспекторите от агенцията по храните, се оказаха неканени гости на сватба. От заведението твърдяха, че не са в нарушение. Повече от 10 човека на маса няма. Плюс това има и деца на масата, които ни влизат в тази бройка. Не сме съгласни много с вас, защото това разстояние между масите не е спазено от 1,5-2 метра. Вие сте малко, в нарушение. В друг търговски обект служители на здравната инспекция влязоха в словесен сблъсък с клиенти, които са без маски. Поканете го да напусне магазина. Така маска не се носи. Шлем си носете. Космонавти да станем. Да станем космонавти. Такива са изискванията, господин. Да, ето маската би е на муцуната. Проверките продължиха и в хранителните магазини. В търговския обект оказва се, че в момента на проверката е развален дезинфектанта, който е поставен на входа на магазина. В повечето вериги се спазват набелязаните мерки, обясниха още инспекторите. Част от търговците обаче смятат, че ограничаването на броя на клиентите в обектите им няма да има резултат. И че тази мярка трябва да се прилага и в нощните клубове. Как ще работят те, ще стане ясно утре, когато управителите на баровете и дискотеките в града ще имат среща с представители на областния кризисен щаб. Оттам обаче са категорични, че ще се следи навсякъде за спазването на набелязаните мерки. Освен в областния град, ще бъдат засилени мерките и проверките в всички на територията на всички 18 общини, дори ще стигнем и до най-малките населени места. Продължават и засилените проверки за носене на маски в градския транспорт в Пловдив. От Пловдив сега отиваме в Шумен. Недостигът на медици там става все по-осезаем. Нови 3 медицински сестри с положителен тест в Шумен. В инфекциозното отделение на местната болница на лечение са 4 лекари. За последното денонощие с положителен тест са 29 души. Болницата изпитва остър недостиг на медици. Медицинските екипи са оборудвани с предпазни облекла, има апаратура, възможност за разкриване на легла, но няма медици, които да ги обслужват. COVID-отделенията са препълнени и 4 пациенти са транспортирани до Варненска клиника. Болницата може да изпраща пациенти и в Русе. Въпреки апела за помощ от други лечебни заведения в областта, все още никой не се е отзовал. Единствено болниците в Велики Преслав и в Нови пазар могат да приемат пациенти с други заболявания, за които имат капацитет да лекуват. Лекари, микробиолози се търсят спешно за PCR лабораторията в Добрич. В момента всички проби се изпращат във Варна, но капацитетът на лабораториите там е ограничен. Съществува голям риск от заразяване и при пътуването на пациенти до морската столица. За лабораторията в Добрич има база, осигурена е техника и финансиране. Недостиг на кадри има и в местната болница. Там спешно се нуждаят от медицински сестри, за да не се налага затваряне на отделенията.
Препоръчително е PCR-тестовете да се правят на четвъртия ден след рисков контакт с болен или носител. Това казват в клиничните лаборатории и около това мнение са се обединили повечето от тях на специална среща в Лекарския съюз. Необходимо е време, за да може вирусът да се изяви, за да бъде уловен от теста и избързването е излишно усилие. От друга страна, клиничните лаборатории са претоварени с работа. Репортаж на Мария Чернева. Опашките тук се вият от рано сутринта и не са единствените. Клиничните лаборатории, в които се правят PCR-тестове, са на ръба на капацитета си и едва успяват да обслужат клиентите си. И те често се налага да обикалят цяла София. Една клиника, втора опашки, няма никаква организация. Да. На места записват от днес за петък. Освен дългите опашки, сутрините вече са студени. Истинско изпитание и за другите болни, които трябва да си правят изследвания. Погледнете назад главата. Широко отваряме устата, езика напред, казваме Тестове има предостатъчно, доставките са редовни. Проблемът е в ограничения брой кадри, които могат да ги правят. Такмо бяхме поотдъхнали от гръцката трагедия. Проблема дойде от пробите, които са положителни. Кои са преобладаващи? Преобладаващи са контактите. Да. Реално пациенти, които са с оплаквания, са по-малката част от тези, които се изследват. Готово. Сложете маската. Имам като колега, който е контактен и хората, които сме в обкръжението на този човек, моментално отиваме на PCR. За да не се блокира работата на всички, на среща в Лекарския съюз лабораториите прилагат да се препоръчват тестове не по-рано от четвъртия ден от контакт с носител или болен. Защото прекалено ранното изследване дава един с висока степен на вероятност фалшиво отрицателен резултат. Отрицателен резултат не защото пациента не е заразена, защото просто количеството вируси, които в този момент евентуално биха се намирали в носоглътката му, е прекалено малко, за да бъде хваната. И не е необходимо веднага след първия контакт да се тича за PCR-тест. Освен това, в лабораторията наблюдават много случаи, в които дори контактни в семейството за по-продължителен период са отрицателни. Затова е добре да се прецизира и времето, и рисковете. Недостиг на противогрипни ваксини в аптеки в страната. Въпреки, че са в списъците на чакащи още от преди месеци, голяма част от хората не успяха да си ги набавят. Каква е причината за това? Въпросът е към Цанка Николова, която е на пряката ни линия. Цанка. Добър вечер. Още в първия ден, в който ваксините бяха доставени в аптеките, те вече свършиха. Всеки втори човек, който идваше в тази аптека, буквално получаваше отрицателен отговор за това дали има ваксини. Иначе от 300 записани в списъка за чакащи, едва 1% са успели да си купят. Подобна е ситуацията и в друга столична аптека, при която при 250 записани души, едва 5 ще получат ваксина. Иначе в сравнение с миналата година, ваксините в аптеките са с 10 000 броя повече и въпреки това не са достатъчни. Според фармацевти, търсенето не отговаря на доставката. Доставки на нови ваксини не се очакват. Вижте още. Хората обвиняват нас, но реално фармацевтите нямат никаква вина за това. Вина има структурата на фармапазара, защото сега търговците на едро, които си внесоха ваксините, реално си ги разпределиха по тяхните аптеки и такъв тип аптеки, като нашите единични или аптеки в провинцията, няма да получат никакви ваксини. Или много малко. Три за мен са никакви. Междувременно стана ясно, че някои лични лекари ще могат да поставят и ваксините, които са по програмата на Министерството на здравеопазването за хора над 65 годишна възраст. Това може да се случи от утре. Цанка, благодаря ти. Сега към пенсиите, които до година няма да бъдат преизчислени на по-висок доход, защото държавата не разполага с толкова пари. Това заяви социалният министър Деница Сачева. Днес надзорният съвет на НОИ утвърди проектобюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година. От 1 януари минималната пенсия за стаж и възраст ще нарасне от 250 на 300 лева, а максималната ще се увеличи от 1200 на 1440. А от 1 юли всички пенсии ще се увеличат с 5 на 100. Репортаж по темата ще видите в централната емисия. А сега отново към COVID-ситуацията. Мерките в опит да се ограничи разпространението на COVID-19 се актуализират. Испания обмисля въвеждането на вечерен час. В Белгия полицията следи спазването на вече наложените ограничения. Великобритания започна тестове по летищата. Какво още предлага Лондон като мярка за борба с коронавируса и още за ситуацията в Европа?
в следващата минута. Испания обмисля поредното затягане на мерките. Втората вълна вече не е заплаха, а реалност в цяла Европа. Искам да предложим нови мерки и една от тях вече действа в други европейски държави. Става дума за вечерен час. За първи път пътуващи от летище Хитро за Хонг-Конг ще имат възможност да си платят за тест преди да се регистрират за полет. От януари във Великобритания започва проучване, чиято цел е ускоряване на получаването на ваксина срещу коронавирусната инфекция. За целта 90 души ще бъдат изложени на заразата. От Световната здравна организация обаче предупреждават, че процесът не само във Великобритания, но и по света трябва да бъде много прецизно съгласуван. Всичко трябва да бъде под наблюдението на етична комисия и доброволците трябва да са напълно съгласни с условията. Да са така подбрани, че рискът да е минимален, защото хората ще бъдат изложени на вирус, за който ние нямаме лечение. Букурещ е епицентър на заразата в Румъния. От днес там учениците минаха на дистанционно обучение. Русия регистрира рекорден брой случаи на коронавирус за 24 часа, над 16 300. Страната тества трета ваксина срещу COVID-19. Първите резултати се очакват в средата на декември. Връщаме се у нас. Конституционният съд допусна за разглеждане по същество искането на президента Румен Радев за обявяване на противоконституционно решението на Народното събрание за създаване на временна комисия за разглеждане на проекта на Конституция на Република България. Държавният глава сезира съда с мнението, че една от задачите на временната комисия, а именно да предлага нови промени в Конституцията, противоречи на основния закон и че промени във вече внесен проект за нова конституция може да прави само Велико народно събрание. И една съдебна новина, но тя, нея я оставяме за по-натам в емисията, защото имаме връзка с репортера ни Деси Маркова и информация от летище София, свързана с президента Румен Радев. Това, което успях да разбера до този момент е, току-що видяхме колите на президента, които отиват да го вземат тук от ВИПа. Това, което разбрах е, че президентът отрича да са карантинирани вчера в хотела. Показал е теста си, който е отрицателен, теста за коронавирус, който е отрицателен. И е казал пред журналисти, че има много контакти с хора, които са негови почитатели. Добре, Деси, благодаря ти. Очакваме още информация, за да разберем дали ще бъде карантиниран президента Румен Радев. Сега към обещаната съдебна новина. Психопрофилът на убиеца на Георги Игнатов отговаря в голяма степен на подсъдимия за убийството на младежа Йоан Матев. Игнатов беше убит на 2 юни 2015 година в Борисовата градина. Днес съдът прие психопортрета, който е правен от криминалния психолог Тодор Тодоров година преди да се повдигне обвинението на Матев за убийство. Репортаж на Иво Никодимов. Йоан Матев, който от пролетта е под домашен арест, пристигна в съда заедно с майка си, която е и негов защитник по делото. Защо така избягвате контакт с мен? Какво се срамуват? Защо така? Какво се случи в Борисовата градина? Съдът изслуша и прие психопрофил на предполагаемия извършител на убийството, който е правен от криминалния психолог Тодор Тодоров година преди Матев да бъде заподозрян и обвинен. Поне от това, което виждам аз, доста до голяма степен така има съответствие. Къде най-вече виждате съответствието? Ами, по принцип, в един психологичен профил най-трудното нещо за познаване, така да го наречем, е възрастта, защото доста често има разлика между емоционалната и биологичната възраст на човека. Към момента на престъплението Матев е 17 годишен. Според психопрофила, убийството е извършено от мъж на възраст между 15 и 20 години с избухлив характер, вероятно проблемен ученик с склонност да турмози по-слабите. Криминалните психолози са категорични още, че престъплението е извършено хладнокръвно, но спонтанно. Това не е предумишлено убийство, а е по-скоро ескалация на напрежение в моменти на място, когато нещата излизат извън контрол. Тезата на обвинението е, че Йоан Матев е искал да убере жертвата си. Георги Игнатов обаче оказал неочаквана за нападателя си съпротива и така се стигнал до фаталния изход. Защо не искате да говорите? Спите ли спокойно? Делото ще продължи с разпити на още свидетели. Ако бъде признат за виновен, Матев може да получи наказание от 5 до 12 години затвор. Завършваме с един нов графит, който се появи в центъра на София. Той е близо до ЦУМ и съдържа много символи. Всеки от вас ще открие в него каквото си харесва. Така завършваме. Следва още от Деня с Поли Златарева. Довиждане!